Продължаваме в студиото с една много интересна тема. При мен е колегата от FactCheck, главният редактор Иван Радев, с който ще си говорим за едно твърдение в социалните мрежи, което казва, че стрелецът, предполагаем стрелец срещу Тръмп, предполагаемо е заявил, че мрази републиканците, май се оказва, че не е точно така. Разкажи ни първо за какво става въпрос. Да, действително, на втория ден след стрелбата срещу бившия американски президент Доналд Тръмп се завъртя едно видео и беше споделено в социалните мрежи, но и в медии, в което човек, който прилича на... А то наистина прилича. Да, на предполагаемия атентатор, казва: аз мразя републиканците, мразя Тръмп, вие сте хванали грешния човек. Много потребители в социалните мрежи коментираха ето защо медиите крият това, защо не го показват, защо казват само, че той има регистрация в избирателните списъци като член на републиканската партия, като избирател на републиканската партия, а не казват, не показват това видео. Това видео се оказа, след проверка на FactCheck BG, се оказа, че това видео е всъщност на съвсем друг човек. Той го е записал, разпространил го от профила си в Twitter, започнали са да го разпространяват и други потребители, свалили са го, пуснали са го като нещо свое от други профили и се предизвикала, станала тази интернет лавина. Чакай сега, аз не разбрах. Този човек твърди, че е стрелецът в самото видео? Този човек твърди, че е стрелеца в самото видео. Дали го е направил за шега? А какво казва, че е записал преди стрелбата видеото? Не, той казва, хванали сте грешния човек. Тоест, че този, който е застрелян, всъщност не е правилният човек и че всъщност самият той е извършителя. Оказва се, че е съвсем друг потребител, който няма нищо общо с стрелбата срещу Тръмп. Просто го е направил или като шега, или като в търсене на някаква популярност е пуснал видеото. И това не е този човек, за когото ФБР обяви, че е стрелял срещу Тръмп и че е бил застрелян от секретарят. Ако целта е търсене на популярност, успя ли да е добере? Доколко човека стига това видео? Колко силно се разпространява из целия свят? Това видео стига до милиони потребители в целия свят. Той успява да получи популярност, от която се изплашва. Сменя си името дори в Twitter, изтрива видеото. Казва, че съжалява, че го е пуснал, но вече духът е пуснат от бутилката. Споделят го други хора и казват, ето това е истинско видео на стрелеца, който той е записал преди стрелбата и то доказва всъщност неговите мотиви за стрелбата срещу Тръмп. Това, което е важно, че веднага като се случи нападението, се започна да се търси, започнаха да се търсят мотивите. Консервативните анализатори казваха, че няма начин той да не е демократ. Съответно, веднага излязоха данни, че той пък е регистриран като избирател на републиканците. Мотивите все още не са известни. Не се знае дали някога ще станат известни напълно мотивите за да предприеме този млад човек това действие. Но това, което е важно, е, че се инструментализира за пореден път нещо, което се случва. Се опитват определени анализатори без проверка на фактите да го инструментализират. И това го видяхме в България. Консервативни анализатори като... Сега ми се струва, че другото важно нещо е, че темата е далечна от България, но е особено показателно за това как работят част от българските медии, защото видях, че доста големи, доста сериозни български медии също споделят така информация. Без да споменавам, кои са, очевидно, има проблем в редакторските екипи, няма достатъчно хора, които да проверят фактите или просто се преписат. Какъв е вашия опит до момента? Точно така. Да, това видео беше споделено и от големи медии български. За съжаление, когато става дума за международна тема, когато става дума за тема, която е толкова актуална и се бърза, могат да се допуснат подобни грешки, когато няма достатъчно наистина подготвени хора, които да направят анализа преди да пуснат, да направят проверката на фактите преди да пуснат дадена новина. Да, грешки се случват, но другото по-интересно е, че пък има хора, които целенасочено използват всяка една такава дезинформация, за да създават още по-голямо разделение в обществото. И имаше потребители като Александър Урумов, който беше
преди говорител на Министерството на отбраната и известен с консервативните си възгледи, който обвини, директно обвини... Близък до една политическа партия. Да, да, обвини българските медии, че крият това видео от телевизиите, че не са го излъчили, че не го излъчват в контекста на стрелбата срещу Тръмп. Явор Дачков също и неговите канали в социалните мрежи. Там също се публикува критика, че това видео се крие едва ли не и не се показва. Защото това, което е важно, което е уточнено до момента за този стрелец, от една страна, както казах, е, че е избирател на републиканците, от друга страна, че преди 3 години пък е направил едно дарение за демократите. И двете неща са потвърдени и двете неща не могат категорично да обяснят мотивите за това действие на човека. Защото в крайна сметка знаем, че политическите възгледи на хората не са нещо фиксирано, особено такава млада възраст, така че не трябва, със сигурност не трябва да се използва дезинформация, да се използват крайни твърдения, за да се оправдава едно или друго такова недопустимо действие на политическо насилие. Забелязахте ли след атентата, веднага след атентата, повишаване на такъв тип фалшиви новини? Има ли за пореден път този рязък скок в опитите на определени групи да използват политическото, в този случай дори криминалното, за да привличат политически дивиденти? Разбира се. Когато се случи нещо такова, винаги ние започваме да следим, защото знаем, че дезинформацията на тази тема ще бъде масова и много хора се опитват всяко едно такова събитие да си го обяснят според своите предварителни политически възгледи. Много хора без доказателства за това още от самото начало обявиха, че това е инсценировка, че е нещо, което се случва с участието на специалните служби. Имаше много такива анализи, които почиваха на грешна интерпретация на определени факти, например на видеа от мястото на събитието, и които твърдяха, че няма как да се е случило точно така, както ни се представя. Тоест, има доста сериозни опити хората да си обясняват всичко, което се случва с своите разбирания за света, които имат предварително. Но е такъв тертип, който се развива през последните години, генерално, не само в този случай, а по принцип. Голяма част от вашите материали именно разобличават точно такъв тип, и то един човек ги пуска от вярата, не защото звучи автентично, а защото просто ни харесва да вярваме в тезата. Да, защото в света на постистината, всъщност, фактите имат по-малко значение, по-голямо значение за масовия потребител в социалните мрежи, има това, което той предварително знае, неговата предварителна нагласа към света, и фактите се разглеждат избирателно. Дава се значение на онези, които отговарят на тази предварителна нагласа, а онези, които противоречат, се игнорират и се заобикалят. Така че има дори хора, които смятат за себе си, че имат критично мислене, че не могат да бъдат подведени лесно, понякога попадат в капана да бъдат... Всъщност, доста професионално са направени голяма част от тези новини. Изключително за нас професионалните журналисти понякога е трудно веднага да разберем, че ни лъжат. Разбира се. Много е трудно без някаква проверка на фактите, затова проверката на фактите изисква толкова ресурси и толкова време, защото е много трудно едно видео, което някой е пуснал на другия край на света, и да стигнеш до него и да разбереш, че всъщност става дума за съвсем друг човек, който визуално прилича на предполагаемия атентатор. Добре, много ти благодаря, Иван Радев, главен редактор на FactCheck България. Не видеото, което се споделя в интернет и твърди, че покушението на Тръмп е извършено от човек, който няма нищо общо с застреляния на покрива от онзи фатален ден. Не е истинско. Всъщност видеото е истинско, но човекът не е истински. Колкото и да ви обещават в това някои български медии. Сега е време за новини, след това реклама и се връщаме в студиото.